някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Добре, яко. Добре, значи си скачих. Но къде съм си скачил въпрос? Това няма никакво значение. Защото съм направил асансьор в Майнкрафт, който си работи баш като асансьор, някакът няма в простотия. Вижте, използваме Sandstone. То може и всякакво друго, нали, блокче да се използва, но Sandstone е много полезен, много по-лесно се качва с асансьор, вместо скачаш, много по-лесно според мен. Използваме тези отворени вратички, които те заемат, нали, място, но вие може да влезете в тях. А най-интересното е, че пистаните също ги бутат, така че това е много добър начин за правен асансьор. Само че аз съм го направил, разбира се, бавен, за да няма никакви бъгове в редстоуна. Сега нека ви покажа какво представлява. Значи първо се активира това, после активира това, после това отдолу, после това най-накрая, мисля, че. Ето вижте. Не също това най-отдолу си, ето вижте. Все пак не е с перфектната скорост, но съм се опитал да го направя горе-долу нормално. Тук съм го направил така, че да не се бъгва редстоуна да засича. И да, като цяло това е асансьор в Майнкрафт. Може би ще ви хареса. Не знам какво да кажа. Ето сега ще ви покажа някои още интересни неща. Сложил съм обсидиан, за да не се бута излишно натам. Ако не дай си боже един пистън избърза. Да не стане някаква простотия. Тук също съм сложил. Обаче тук май не съм сложил. Ай, то ли май не ми трябва. Колкото предполагам. Да, не ми трябва. То е невъзможно май. Да, не ми трябва, добре. И това е като цяло асансьора ми в Майнкрафт. И ако ви хареса, може да се пробвате да направите някакъв подобен. За Adventure Map начало или нещо подобно. Примерно. А може и за някакъв ресторант, нещо такова, но само да кажа, че не може да бъде много голямо, защото все пак пистаните не могат да бутат много блокове, но вие може да направите, примерно, до тук 10 блокчета нагоре един, после натам има още един 10 блокчета и така. И това е всичко от мен, надявам се, че гледахте и довиждане. Аз между другото съм Venom 96. Ай, чао.